връчиха дипломите на зрелостници от профилирана природо-математическа гимназия Враца. Събитието бе отбелязано с официална церемония в градската концертна зала. Здравейте, зрелостници от Випуск 2020! От все сърце ви пожелавам много успехи и ви поздравявам с успешното завършване на вашето средно образование. Дипломи получиха 164 възпитаници на профилирана природо-математическа гимназия Враца. 68 от тях с отличен успех. А Зорница Христова е постигнала пълно отличие, за което беше отличена специално на церемонията. Раздадени бяха още 10 бронзови, 20 сребърни и 1 златен медал за високи постижения на учениците. Тези благодарения, на които гимназията се е превърнала в училище с висок авторитет. Аз получих сребърен медал за отличен успех 5.97. Дипломирането протече доста добре, въпреки обстоятелствата и въпреки всички противоепидемични мерки. Радвам се, че се състоя така, както трябва да се състои, и искам да благодаря на екипа и на всички мои съученици, които спазваха правилата стриктно. Аз ще кандидатствам в Софийския университет специалност право. Там съм се насочила преди доста години вече, може би 3 години станаха, и смятам, че няма да имам проблем с кандидатстването. Първо бяхме наградени тези с медалите и с плакетите, които са за значим принос към учебния процес и към издигане на авторитета на училището. Аз специално съм с сребърен медал. Ще кандидатствам в Софийския университет, математика. Ми искам да се реализирам така, че да мога да изградя едно добро бъдеще и да мога да имам достатъчно средства.